Здравейте! В днешния епизод от поредицата ще разгледаме Деветашката пещера. Ето ги ориентировъчно цените към момент. Това е река Осъм. Намираме се преди самата пещера. Това е мост, който води към нея. А това там би трябвало да е входа на пещерата. Това е интересно. Мостът е построен през есента на 2011 година от екипа на New Image за снимките на холивудската продукция Непобедимите 2. Предполагам сте гледали филма. Намирам се на около 50 метра от входа на пещерата и въпреки, че навън е 32 градуса, тук вече се усеща доста така приятен хлад. Ето какво представлява и входа на пещерата. Между другото, Деветашката пещера се води една от най-големите пещери в България. Не знам дали се чува, обаче в цепнатините на пещерата има много гълъби и когато издават звуци някакси кънтът и не се чува точно като гълъби, ами като някакви призрачни звуци, такива забавно е. Тук явно е някакъв забранен участък. Достъпът е забранен между 1 ноември и 1 април, така че можем да го разгледаме. Причината тази част на пещерата да е забранена е, че тук е убежище на много видове прилипи. Около 15 вида прилипи има тук. Ако харесвате Батман, това е вашето място. Дано да не оплаша Батманите горе, обаче искам да тествам акустиката. Баякан ти.
какви са ми впечатленията. Ами много хубава, много голяма пещера и за около 10 минути, без да бързате, можете да я обиколите и да разгледате цялата.